Павлин осиновява Ему преди около 3 години. Решението е дълго обмислено, а самият процес отнема 2 години. За това време той преминава и обучение за кандидат-осиновители и до ден днешен помни първата им среща. Беше едно първоначално влюбване, когато се видяхме, защото ние като се видяхме и веднага се харесахме. Когато ме питаха от регионална дирекция социално подпомагане, представителката, може да мислите един месец, аз тогава казах, о не, няма да мисля един месец, веднага вземам Емо. Павлин е експерт в БЧК Русе от над 20 години, педагог и психолог по специалност. Емо живее в Лом при третото си приемно семейство. Отивате в отдел за закрила на детето, там се чакате, Емо идва и аз си спомням още то, така, аз взех Емо с три чанти, буквално и с приемо-предавателен протокол. Значи, колкото и странно да звучи, няма друг механизъм, по който детето да ти се предостави. С този приемо-предавателен протокол е казано, че ти вече си законният родител на Емо. И двамата тръгват към първия си общ дом в Русе, вече като семейство. Той не беше се возил в асансьор. И аз му обясних какво е асансьор. И той много се учуди тогава и му беше много интересно. Защото ние живеехме в Русе, но направихме една крачка тази година да се преместим тук в две могили. И това го направих от гледна точка за по... доброто и спокойно развитие на Емо. Павлин описва всички важни съвети при осиновяване в книга за кандидат-родители, а Емо вече мечтае. Да помагам на водните животни, също и да вземам боклуците от водата. Ага, да почистваш морето. Да, например, някое животно, нещо е болно или нещо. И ще го лекуваш. Да. Искам да съм силен. Да съм бъс. Който силно иска нещо, става. То се случва, да. То става само и заради дядо Боже. Точно така. А според Павлин е много важно да не се крие от детето, че той е осиновено.